Вие сте с предаването Свободна зона. Продължаваме разговора с Евгений Михайлов. Баща ви кой е всъщност? Какъв е бил? Светла памет на баща ми. Просто едвам се сдържах, господин Коритаров, да изслушам това, което вашия зрител изговори. Защото така не бива. Това като че ли е точно взето от опорните точки на Моника Станишева, как да се вкарват лъжи и инсинуации, които да започнат да се тиражират. Баща ми Светослав Михайлов, който почина през 1997 година, беше строителен инженер, безпартиен, никога не е бил член на Комунистическата партия, никога не е бил активен борец против фашизма. Неговия баща, дядо Сава, никога не е бил член на Комунистическата партия. Моят прадядо никога не е бил член на Комунистическата партия. Рода на баща ми 1902 година е дошъл от Беброво в София и са построили къщи на патриарх Евтимий. Баща ми към 9 септември е бил военнослужещ, след това в школата за запасни офицери, произведен след 9 септември в чин поручик, изпратен в ротата в Благоевград и уволнен в края на 1946 година в обвинението на това, че е царски офицер, който си е позволил в ротното помещение на ротата, за която е отговарял, да нареди да се махне портрета на Георги Димитров от стената, като е казал, че откъде на къде ще виси портрета на един от партийните ръководители в Отечествения фронт, след като България има легитимен министър-председател, който към този момент е бил Кимон Георгиев. Това нещо дори баща ми не ми го е споделял. И аз го научих, когато отворих досието му, което е доста дебело в комисията по досиетата и се поинтересувах какво са писали за него и какво го е съпровождало през целия му живот. Живот, в който е участвал във всички най-големи строежи, от Горубсо Мадам през Кремиковци до строителството на НДК, но никога не можеше да стане повече от началник отдел, защото не е член на Комунистическата партия и защото винаги е казал истината в очите на хората и защото като малък ме научи, че на нещо, което и до ден днешен вероятно оказва влияние върху мен, аз пък научих на това моите деца, а това е първи така, че един ден да не те е срам да се обърнеш назад и да не те е срам да погледнеш децата си в очите. И другото, което казваше, че няма нищо случайно, че ябълката пада под круша, само ако е подхвърлена. И третото, което казваше, че по-добре е мъртъв лъв, отколкото живо куче. Но най-важното беше човек да живее достойно. Затова едвам се сдържах на приказките на вашия гост, който разбирам, че често се обажда в предаването. Ефективно се обажда, в смисъл има правото. Но говори. Това е част от цялото оплюване, което вероятно ще започне през 90-та година, след историята с Петър Младенов. Прочетах в вестник Дума тогава, на трета страница бяха публикували, че Евгений Михайлов е син на генерал от Съветската армия. Във вестник Дума. Това малко трябва да имаш въображение. Няма въображение. Въпросът е да пуснеш нещо в политическото пространство. Пак отговарям, светла памет на баща ми. Татко, обичам те, един много достоен строител на България. Аз съм престанал да репликирам, забавлявам се, защото ето, например, казва Коритаров, Роза Коритарова, ние до такава степен не се познавахме, че дори един ден бях в Радио Свободна Европа, звъни ми телефона, търсите, казва Роза Коритарова, викам, не се шегувайте, имам предаване. Не, ела търсите, вдигам и тя казва, нали нямаме нищо общо. Казвам, нямаме, защото и мене ме нападат заради вас. Казвам, и мене ме нападат заради вас и така.
Иначе, колкото до другите неща, като му дойде времето, може би, ако има така подходящи обстоятелства, ще можем да поговорим по-подробно, но това са много лични, как да кажа, не си струва да отнемаме време на предаването от Бях за дължен такива да неща. го кажа, господин Коритаров, просто... Да, сега в края на краищата никой не бива... Но пък това е много важен проблем, защото ето това явление се роди заради хаотичността и абстрактността на размяната на обвинения. Размахваха се плашила, вместо да се предприемат конкретни действия. И част от тези плашила родиха това явление, което претендира, че е антикомунистическо, а всъщност е оплювателско. Значи вината е на абстракционизма на демократичните сили. Вината е на това, че у нас като че ли се свикна, че да се постъпва почтенно е подозрително. Свикна се, че да се краде е нормална норма, да се лъже е нормална норма, да си безчестен е нормална норма. И докато от това не се отървем, няма да тръгнем напред. Това се казва и в нашето обращение, че трябва да успеем да напишем не само правилата на Конституцията, трябва да възстановим моралните ценности, не да говорим за нов морал, а да възстановим традиционния морал, характерен за българина. Вярата в доброто, вярата в християнските ценности и да успеем да скъсаме с този морал, който 45 години беше насъден, който доведе точно до това по време на комунистическия режим. Честния да се смята за глупав, безчестието, лъжата, кариеризма, демагогията да бъдат норми на обществото и до ден днешен те да продължават. Искате за дни или месеци да се компенсира пропиляното в продължение на десетилетия, да не кажа на столетие. Ако нашето поколение не помогне това да бъде компенсирано, то ще облечем следващото поколение на същия този кошмар, който ние преживяхме и който нашите родители преживяха. Да, обаче пак се връщам към прагматизма и технологиите за постигане на това. Ето ние си говорим. Имаме едно предаване 1 час. Другаде, ако ви поканят 15 минути, 20 минути, нали, но различни медии, вие или някой от другите инициатори. Но това пак не е достатъчно за създаване на първо на образ на разпознаваемост на идеята, второ, нужно е време за да се повярва отново, защото веднъж излъгани българите, тия 2 милиона, които се губят, как да ги върнеш обратно? Така е, но ще се върна с един коментар към видеоматериала, с който започнахте. Виждате ентусиазма на хората през 1991 година преди изборите. Ако на тези избори Съюзът на демократичните сили, тогавашния, беше се явил единен, мнозинството в Народното събрание щеше да бъде над 50 и няколко процента срещу БСП. Точно заради това опорните точки на тогавашната комунистическа социалистическа партия направиха така, че Съюза на демократичните сили да се разедини и да се от единния Съюз на демократичните сили, тогава, 1991 година, да се образува СДС Център, СДС Либерали и Съюза на демократичните сили движение, на което беше председател Филип Димитров. Това разпокъсване, и освен това БЗНС Никола Петков да излезе също самостоятелно на изборите. Така че на изборите се явиха Съюз на демократичните сили, СДС Либерали, СДС Център и БЗНС Никола Петков. Трите от тези организации събраха почти по 4%, но не успяха да прескочат границата и не влезаха в парламента. Съюза на демократичните сили спечели изборите, но с процент и половина над БСП и се нуждаеше, за да има мнозинство от гласовете на ДПС, които 1 година по-късно бяха оттеглени и Доган тегли депесарски шут на Съюза на демократичните сили. Връщам се тогава, за да пренеса ситуацията към сегашния момент. Ако сега тези, които се обявяват, че искат реална промяна, не действат заедно, за да образуват това мнозинство, което да пребори БСП и нейните производни организации, отново ще се стигне
до следващите избори, където някой ще има 1-2% отгоре, друг ще се прави на балансьор, трети ще печели пари от цялата тая работа, друг ще остане извън парламента, но ще продължава да получават държавна субсидия, защото е минал 1%. Всички ще бъдат щастливи. Нещастни ще бъдат хората, чието надежди отново ще бъдат излагани. Нещастни ще бъдат, вероятно, майките на младите хора, които ще тръгнат да търсят щастието в чужбина. И затова много ми се иска да се води разговор и всеки път, когато някой каже, аз искам да правя реформа, аз имам много хубава програма, ние сме направили 6 точки, казват в момента реформаторите, но ви гарантираме, че ако влезем в парламента, не искаме нищо общо с ГЕРБ, да ги попита човек добре с кого, с БСП ли ще правите мнозинство, как ще се изпълните тези точки, как ще правите тази реформа съдебна, как ще промените Конституцията. Това е лъжа. Ние искаме да сложим край на тази лъжа и тук сме си сложили имената. Пак повтарям, това го казва доктор Любо Канов, един от най-светлите български умове, писател и психиатър. Това го казва Иван Цанев, един от най-добрите български поети, който си е сложил подписите по това заглавие. Това го казва Георги Липовански, Сашо Кипров, Ваня Костова, да, същата тази Ваня Костова, Теодора Димова, една изключително почтенна, морална и талантлива писателка. Това го казват младите хора от протеста. Това го казват всички. Още в вчерашния ден беше обявено на нашето движение. Само за един ден над 4000 души дадаха подкрепата си в страницата за един ден. В страницата във Фейсбук. Един от първите, който каза, Евгений, моля ви се, запишете ми и мен, беше първият главен редактор на Вестник Демокрация, Йордан Василев. За един ден 4000, могат ли, за колко дни биха могли да станат ето толкова? Да си вземем с Богом любима, ще те помня всекия час. Сте танцували цяла година, благодействие и обещания. И нали беше млада, свелива, аз повярвах на тази лъжа. С нея ти беше много красива. Не прави, нали, път на изток откриха Европа. Браво, Евгений! Браво, Евгений! Дори и млади остава, сто лъжи и скори една, не раздява плача забрави.
Хубав спомен. Това постижимо ли е наистина? Това са ваши кадри? Да, това са мои кадри. Тези кадри са от... Пак на този площад, пак без да има организация, без да има докарани хора от провинцията. Само хората в София, които вярваха и се надяваха, че комунистическата система може да бъде отстранена от техния живот. Тези хора са през лятото, тези кадри са от лятото на 93-та година. Това е митинг в подкрепа на гладната стачка на Едвин Сугарев, който тогава обяви гладна стачка срещу президента Желев, който спомогна за падане на правителството на Съюза на демократичните сили на Филип Димитров и спомогна за правителството на Любен Беров, правителство, в което мафията в продължение на 2 години превзе голяма част от позициите в държавата. Та по време не на избори, не на предизборна кампания, не на ентусиазъм, а по време на подкрепа към честната и принципна позиция на тогава ръководството на СДС и на Едвин Сугарев, тези хора излязаха на площадите 93-та година. 94-та, помните ли? В същото време, точно това беше момент, когато отново разединението спомогна да няма избори 93-та година. Защото тогава част от парламентарната група на Съюза на демократичните сили не подкрепи гладната стачка, не подкрепи ръководството на СДС и се получи разграничаване между ръководство и парламентарна група, което доведе до още една загубена година и отново след серия скандали и напускания вътре в Съюза на демократичните сили, отделяне на Демократическата партия, правене на Народен съюз и така нататък, се стигна на изборите 94-та година СДС да загуби изборите. Ако СДС беше останало единно, ако без разправи, без противопоставяне и без изпълняване на опорните точки, които не са спрели да бъдат опорни точки на Комунистическата партия вече 24 години, наистина България ще да бъде различна. Затова сега ми се ще, с цялата отговорност на човек, който е бил участник в тези процеси, с отговорността, която ние поемаме и с Едвин, с Ваня, с Сашо Кипров, с Жожо Липовански, автора на символите и плакатите на СДС, с всички хора, които застават с имената си, с Теодора, с Любо Канов, с младите хора, с Блага, с Вера, с Доника, с Иван Москов, който е един прекрасен млад режисьор. Искаме да се обърнем към тези хора и да им кажем: хора, струва си да опитаме да бъдем заедно и струва си да опитаме да направим, макар и 24 години. Тази промяна не си струва до година да празнуваме четвърт век от 89-та година с комунистическо управление, с държавна сигурност, все вече много по-богата и арогантна във всички властови центрове, в медии, в корпорации, в фирми. Не си струва да пропилеем живота на още едно поколение българи. Не си струва България да изоставим и младите хора да търсят реализация навън. Не си струва отново да обслужим руските интереси за пореден път. Струва си наистина да се отидем на избори, да се спечелят с категорично мнозинство и тогава, ако имат акъл другите, които казват, че са десни, да се действа заедно и заедно наистина да пренапишем основните правила и да построим отново държавата си. Ако не ние да можем да живеем в нея, то поне нашите деца да вярват, че България може да стане едно достойно и добро място за живеене и България може да стане не просто последната страна в Европа, а една от най-проспериращите страни в Европа. Това е края на днешното издание на Свободна зона. Дано наистина да стане така. Благодаря на Евгений Михайлов за участието му. След няколко минути останете с новините на TV+ и с девиза на Свободна зона: пещерата прави свободата.